Здравейте, хора! Днес ще играя на PUBG. Това ми е новия профил. Ще го направя за един човек, защото ще играя сам. Почваме да снимаме на PUBG и така. Направо ще се видим в играта. Така, хора. В момента сме в самолета и се чудя къде да кацам. Може би там някъде. Като кацна, ще се пусна. Хора, има един проблем. Тук има прекалено много хора. И може да ни убият докато взимаме оръжие. Така, хора, има човек тук. Опа, замина си. Пуснал съм, аз понеже не съм в отбора, ама съм си пуснал да играя, нали, другите са в отбор по двама човека, да съм сам, за да мога да правим повече килове. Не. Добре, каквото може. Супер. Мисля, че сега... Да, UMP-то ми е най-хубавото оръжие за мен. Най-доброто. О, не! Почва да дъмкат метеоритите. Или там каквото е. О, не, няма да излизам тук. Ще ги изчакам. Така, хора спряха. Може би тази пушка ще я взема. По-добра е. Да. Ей, това ще го използвам. След малко ще тръгвам на някъде, за да можем да правим повече килове. О, има човек тук, има човек. О, стреляме. Аз сега излизам си от пито споко. Не мога да скоча тези серасата. Яба, той е бил тук. Мале, много съм зле. Чакайте да не ме оцели някой друг. Да се хилнем. Така, хора. Да видим. Може би ще направя така. По-добър мерник нямаме, окей. Но има човек. Този е загазил. И там има човек, видях го. Ух! Бая кръвчица ми взе. Проблема е, защото като съм си UMP-то и много задържам, хора. Буквално патроните ми отиват на вятъра. Така, хора, някой застреля. Хора, отиваме. Але, ето го. Имам си гамбе. Да си хава патроните. Не за друго.
Така, хора. В момента трябва да ходим натам. Остават между другото 22 човека. Така, хора, ето в тази къща си намерих много патрони за UMP-то. Продължаваме. Така, хора, убих един и взех най-хубавата оптика. Изчакайте, само да се сложа. Един ме стреля, но не знам откъде ме стреля. Ето го там. Хора, видях го. Ооо! Това не беше лош кил. 8 кила. Добре. Продължаваме. Тук ще дебна и когато има някой, ще го убием. Мале! Хора, този е луд. Хора, този е луд. Хора, този е луд. Хора, този е луд. Този ще ми е проблем. Последно откъде ма стреля, бе? Нали падна долу? Не, само изнерви вече. Окей, свалил го, сега ще убием и този. Че е бот. Някой много тежко ми свали крак. Ясно. Този е много добър. Маля, те от всякъде ми целят. Хора, съм най-вързалия. Ето го там. И този е долу. Окей. Чакаме за още хора. Така, хора, пак има стрелба. Аз тук идвам да си взема килчето. Там би трябвало да са. От тук ще го нападна. Хора, убиха ме. За малко щях да стана първи, окей. Не е лоша игра. Така, колко кила имаме? Хора, имаме 13 кила. Все пак не е толкова зле.
Накрая просто ми дойдоха двама в отбор и ме разцепиха. Направил съм 1600 демидж горе-долу. Добре. Хора, това ще бъде за клипът. Ако ви е харесало, се абонирайте. Харесайте с камбанката. А от мен, чао!